Сега ще продължим с зодия Козирог, да видим за Козирога какво ще ни кажат моите картички, да видим за зодия Козирог какво ще кажат картичките. Хайде, зодия Козирог. Зодия Козирог, някаква справедливост тук ви чака, абсолютно свързано е с някакво ново начало, работа. Тук виждам доста дейни дами, може би някои се справяте с доста трудности в семейство или като цяло в ежедневието си, натоварени сте, но се справяте. За други бих казала, че чакате справедливост за някаква ситуация. При някой може да става въпроси за бизнес отношения, за работа, изобщо като цяло. При други обаче ново начало при Козирозите може да август месец да разберете, че ще очаквате детенце. Дава ми нещо израстване тук при вас, Козирози, в положителен смисъл. Като цяло това ви се дава по справедливост най-вече и ново начало. Може би някой ще започнете някакво ново обучение, така ми дава като информация. Работа, която е в екип, съгласуване, тук ще се съгласувате доста вече с друго мнение тук за даден въпрос. Там вече в работа, където работите, за каквото се изисква да се разискват теми и решения. Казвам защо ще го предприемете. Това може би до сега не сте позволявали чуждо мнение, но сега ще се допитате до чуждо мнение, да се съветвате или да се консултирате. Така, при други тук виждам, че ще става някаква стабилност. Очаква ви някакъв празник, между другото, да празнувате за нещо, новина, която много ще ви зарадва. Тук при някой има трета енергия. При Козирозите, да видим тук какво ще даде като трета енергия. Да, тук при вас ще се оттеглите от даден човек, с който може би сте предприемали сериозни крачки или сте били в сериозни отношения, може би някой имате семейство, но тук ще се оттеглите заради лъжи. Чака ви също така пътуване, преместване някакво, да кажем, може би ще ходите на почивка при някой Козирози, но като цяло август месец, тук през август месец, казвам, ще предприемете много драстични промени, ще приключвате с взаимоотношения, които ви дърпат и ви ви изтръпват енергията тук. Някой просто се захранва, така да кажа, от вас. Това нещо ще го приключите. Сега другото нещо, което искам да ви кажа, че дадени планове при Козирозите за някакво така доста стабилно начало, мечти, да кажа, сте имали планове, може би да се реализират. Защо казвам може би? Това, което го искате, го желаете толкова много, ви се казва, че ще ви се даде, но трябва доста да работите. От вас се иска повече усилия, отколкото показвате сега в момента. Абсолютно при вас идва тоталната трансформация. Нещо ще отрежете категорично август месец, но пък това ще ви даде някакво израстване за напред. При някои тук може би се занимавате и с шабашчета, може би някои и ви се правят такива вмешателства като трета енергия, тук виждам практици. Казвам, че има и практик. Ето това се води тук вече и за практик. Може би този практик участва и в шабаши, за да ви се причинява така трето вмешателство. Свързано е с такава стабилна енергия, смисъл такъв за семейство. Сега някой тук може би при някой от Козирозите тук ще играе някаква така скрита енергия, скрит човек, скрити действия спрямо вашето семейство, спрямо вашия статус в момента, в който се намирате. Изобщо ще разбирате такава истина. Също при вас. Козирози, внезапни действия обаче тук ми дават, видим откъде са. Някаква незавършена ситуация има тук при вас също, при Козирог, с човек от миналото, с който сте имали предистория. Може би ще ви се даде такова ново начало. При Козирог, с който казах, сте имали предистория.
предистория. Очаквайте новини, които няма да ви харесат изобщо. Ще си тръгнете, пак казах, от ситуация и повече просто няма да се обърнете назад. Поглеждате за последно, виждате какво оставате след себе си, за да се уверите дали решението ви е правилно и това нещо, нали, ще бъде окончателното ви нали, решение, като тръгнете и изоставите всичко. Така, при някои козирози тук ще са в съжаление за даден човек, който си е тръгнал от вас. Но тук ще дава някаква заявка. При вас също върви трета енергия. Важен разговор ще предстои за вас, козирози. Между другото, дали някой ще дойде при вас да се заяви или ви при някой, но тук ще има среща, която е взаимна и дългоочаквана. Много сериозен разговор ще имате. Заявката ще бъде много сериозна. Искрен разговор се дава и чувствата на този човек ще бъдат просто нали, искрени. Така за някой тук може би става въпрос за тук, нали, императорите, които може би имате семейства нали, на страна, където се грижите за тях, защото ми даваше трета енергия, може би човек, с който нали, е настрани отдалечен от вас, ще се заявява или вие ще се заявявате, но тук ви предстои някакъв много важен разговор. Като цяло новини, които няма да ви харесат, ще разберете някаква истина, която ще помете всичко и ще разчистите също. Да, някой тук не пускате миналото, при вас също, нали, козирози, но пак казвам, ето е и кулата, тук нещо ще се приключва с доста такава тежка енергия, на доста грижи, доста ангажименти, отговорности, които не са, да кажа, толкова, нали, ваши, така че това нещо ще го приключите. Вие си излезнахте тук и между другото по самите козирози. Бързо решение тук ще се иска от вас за дадена ситуация и като цяло тук ще се преборвате с тази трета енергия, трето вмешателство при вас, козирози, така че август месец ще бъде доста понапрегнат и пак ето казах, че това си е шабашчето или вие така си участвате в шабаш, защото ми даваше и практици и така нататък, или някой просто ви извършва този шабаш за манипулация и тук накрая ми дава, нали, звездата. Може би има разлика между вас, нали, тук в години някаква в вероизповедание може да има, но като цяло някой ще предприемете изчистване и изцеление от такъв негатив, защото казах тук, че се натъртва при козирозите доста стабилен негатив, който, нали, е правен срещу вас. Да, доста сте наблюдавани, между другото, от хора или човек, как се справяте в момента. Може би някой има информацията какво се случва, нали, с вас, с този негатив, тази трета енергия. И като цяло, нали, казах, че ще предприемате изчистване и изцеления, сбъдване на мечта за някои от козирозите. Информацията тук за козирозите тече то доста, но, нали, просто ще приключа до тук, защото разклада ще стане много дълъг, така че козирози при вас доста ще бъде мистериозен, разкриващ, нали, месеца, мистериите тук около вас, като цяло много истина ще излезне тук покрай вас и ще има неща, които няма да ви удовлетворят, но пък ще ви дадат ласъка да направите драстични промени около вас и с хора и ситуации до вас. Така че пожелавам ви на вас успех!